Книга Жития на светиите, месец октомври, Света гора Атон, славянобългарски манастир, свети великомъчник Георги Зограф, 2007 година. Страница 54. Ден втори. Свети свещеномъченик Киприан и света мъчница Юстина. След като се убедил, че нищо не може да победи силата на кръстното знамение и Христовото име, Киприан дошъл на себе си и казал на дявола: «О, губителю и преластителю на всички, източник на всяка нечистота и сквернота, сега познах твоята немощ, защото ако ти се боиш дори и от сянката на кръста и трепериш пред Христовото име, какво ще правиш, когато сам Христос дойде при тебе? А ако ти не можеш да победиш осеняващите се с кръста, то кого ще успееш да изтръгнеш от Христовите ръце? Сега разбрах какво нищожество си. Ти нямаш сили дори да отмъстиш, а аз, нещастният, те послушах, преластих се и повярвах на твоята хитрост. Отстъпи от мене, проклети! Отстъпи, защото аз трябва да умолявам благочестивите християни да ме помилват. Трябва да се обърна към благочестиви хора, които да ме избавят от гибел и да се погрижат за моето спасение. Махни се от мене, беззаконнику, враже на истината, противнику и ненавистнику на всяко добро!» Като чул това, дяволът се нахвърлил върху Киприан, за да го убие. Нападнал го и започнал да го бие и души. Като не намирал никъде защита и не знаел как да си помогне и да се избави от страшните бесовски ръце, Киприан, едва жив, си спомнил за знамението на Светия кръст, със силата на което Юстина се противяла на цялата бесовска сила и възкликнал: «Боже, на девицата Юстина, помогни ми!» След това вдигнал ръка и се прекръстил, и дяволът на часа отскочил от него, като стрела, пусната от лък. Киприан се окуражил и като призовал Христовото име, се осенявал с кръстното знамение и упорито се противял на беса. Проклинал го и го укорявал. А дяволът, като стоял далече от него и не смеял да се приближи поради страх от кръстното знамение и Христовото име, всякак заплашвал Киприан и казвал: «Христос няма да те избави от ръцете ми!» След дълги и яростни нападения срещу Киприан, бесът заревал като лъв и се отдалечил. Тогава Киприан взел всичките си магиоснически книги и отишъл при християнски епископ Антим. Той паднал в нозете на епископа, умолявал го да прояви милост към него и да извърши над него свето кръщение. Като знаел, че Киприан е велик и страшен за всички вълшебник, епископът помислил, че той е дошъл при него с някаква хитрост, поради което му отказал с думите: «Много зло извърши между езичниците, остави християните на мира, иначе в скоро време ще погинеш». Тогава Киприан със сълзи изповядал всичко на епископа и му предал всичките си книги за изгаряне. Като видял неговото смирение, епископът го получил в светата вяра, след това му заповядал да се готви за свето кръщение и изгорил книгите му пред всички вярващи граждани.
Киприан си тръгнал от епископа със съкрушено сърце и плакал за греховете си. Посипал главата си с пепел, искрено се каял и призовавал истинния Бог за очистване на беззаконията си. Като дошъл на другия ден в църквата, той слушал Словото Божие с радостно умиление, стоейки сред вярващите. Когато дяконът заповядал на оглашените да излязат навън, възгласяйки: «Оглашени, излезте!» Бележка под линия. Под името оглашени в древната църква се разбирали възрастните, които желаяли да приемат кръщение и се готвили за него чрез запознаване с учението на църквата. Те имали право да влизат в храма и да слушат свещеното писание и поученията и началото на литургията. Литургията на оглашените. Но преди настъпването на най-важната и съществена част на литургията, литургията на верните, трябвало незабавно да излязат от храма, за който високо били известявани от дякона с възглас, който и досега се пази в църквата при извършването на света литургия. И някои вече излизали. Киприан не искал да излезе и казал на дякона: «Аз съм Христов раб, не ме изгонвай от тук». Дяконът му казал: «Тъй като на тебе още не е извършено свето кръщение, ти си длъжен да излезеш от храма». Но това Киприан отговорил: «Жив е Христос, моят Бог, който ме избави от дявола. Запази девицата и устина чиста и ме помилва. Няма да ме изгониш от църквата, докато не стана съвършен християнин». Дяконът казал за това на епископа, а последният, виждайки усърдието на Киприан и преданността му към Христовата вяра, го повикал при себе си и веднага го кръстил в името на Отец и Син и Светия Дух. Като узнала за това, света Юстина благодарила на Бог, раздала много милостиня на бедните и направила приношение в църквата. На осмия ден епископът поставил Киприан за четец, на 20-тия за иподякон, на 30-тия за дякон, а след година го ръкоположил за свещеник.